ни помагате в работата, в нашата дейност. Благодарение на вас, нашите идеи се случват и стават реалност. Благодаря ви, че успяхме да задържим светлинката на децата в очичките и усетихме коледния дух тук и в нашата детска градина. Благодаря ви, че има хора с такива големи и топли сърца. Пожелавам ви много здраве, много успехи и не спирайте да мечтаете. Нека сега да се потопиме в коледния дух и да не забравяме, че не само на Коледа стават чудеса, а винаги непрекъснато. Чакай да се взема.